Ай, шибек! Не те ли е срам върху леглото да си фъргаш умирствените обувки, бе? Къде се намираш ти? Айде бяга от тук, ама стема малко сморен бях, хвърлих, седнах да почивам. Айде. От ко си изморен? От гледане на тик-так по цял ден? Ай, що и майката ще... Бяга от тук, ама карабата. Аз ако не го правя тъс къща, никой няма да го прави. Той е мързало. Алла, Джеджи. Джиджи биджи. Джиджи биджи, много ясно. Кога? Айде след малко на нашето място. Ще ме обичаш ли? Ау, как ще те обичам, ако знаеш. Ще те обичам, също както Кремир ще обича котката. Ще те обичам, също както маймуната обича ласачеши. Ще те обичам... Ти кой ще обичаш, бе? А? О, ти па как чу? Нали имаш тапи на ушти? Тапа имаш на мозъка ти. Това са специални отворени слушалки Huawei Free Clip 2. С тях и какът совка слушам и твоите глупости чувам. А сега много отворена ли стана, като са отворени слушалките? А? Махай си ме! Ще ти махай!